И здравейте хора, аз съм Sparks и това ми е първото видео за моя акаунт, който ще бъде на Minecraft. Сега създадох мой свят, той ще бъде на Survival. Ето. И това е моят свят. Свърчи ми цепи. Но такова е положението. Така. Абонирайте се за моят акаунт. Харесвайте, коментирайте. Като има 5 абонирани, примерно има 5 абонирани хора с мен, и аз ще гледам томбола, кой да си има с мене. Първо трябва да имате 13 години, да си кажете скайпа и така. Мисля да събирам дърво. Такова е положението. Си направим те. Си щупим още дърво, защото ми трябва, че да го обработим само. Така. Между другото, добре, почваме за само на първа и това го взимам. Така. Много бързо ми изхарчи братвата. Тя няма материал, не знам за какво сме, но... Ще събера повече дърво, за да си направя къщата от дърво, не под земята. Защото не искам под земята. А между другото, тук ще снимам 2 епизода. Третия мисля да бъде креатив, как построя. Примерно, вие ще пишете в коментарите с какво да построя. Ще се опитам да го направя. Така положение. И мисля, че събрах да се въда с дърво. Си обработи от тук. Един стък вече имаме. И втори стък. Точно как съм ви учил. Така имаме 2 стъка дърво. И още 3. Общо... Така. Съберем малко храна. Добър джампър съм. Не, мисля трети епизод да снимя Survival Game.
казах се от креатива. Той може да е около четвъртите, петите епизоди. Аз ще предупредя, когато ще го кача. Трениращ. Може да не си. Ай, умирай. Ай, да ви може. Там ми трябваше да падиш. Ай, ти бе. Умирай. Ай, падаш. Стига ти мамната. Че изхарчат тъпата брада. Търси може пилета. За да си изхарча тъпата брада. Вече не ми трябва. Още. Айде, сега да отмънтат на брадвата, че ще си направим още една. Си не знам за какво са ми. Сега ще си изстроя къща, защото ми трябва къща. Там видях още напилим маса, но бързи да го убивам. Пак се търси място в този голем мап. Търси, Супер. Така. Къщата ми няма да е много голема. Ще е някаква мъничка. Но предните епизоди ще го голема малко. Така. Мисля, че ще го голем. Супер. Няма смисъл да правя чак толкова такива неща, защото все пак сега в първа чапка съм беден и нямам толкова айтеми като в креатива. Все пак. Има ли още функции? Не, вече нещо подобно има. Не се сещам на те, че имаш нещо подобно. Защото си сега майката тук, бе. Изчезна. Тук ли баш? Айде. Сбогувам си. Давай, бе. Така. Тук ще ми е вратата. Супер.